Днес сме тук в дилършипа на Мазда, защото от Мазда ни се обадиха, че имат ето това бижу тук. Новото Мазда 6 с 2,2 дизелов агрегат с две турбини. Първата ни работа, бидейки технически ориентирани, е да проверим какво става под капак. Sky Active Technology. Сега те първо ще задаваме въпроси, какво означава Sky Active, защо Sky Active. Имаме една турбина. Казват ни, че каскадно по-надолу има монтирана втора турбина. Тя не се вижда. И имаме тук един много сериозен EGR. Също, както при по-расовите автомобили. Иначе, нищо нестандартно от Mazda. Знаем много добре, че Mazda рекламира новото си така материалите, че материалите, които се използват в купето, са всъщност една висококачествена стомана, която ни гарантира по-голяма здравина при по-голяма лекота. Ние проверихме дали това наистина е така. Оказа се, че краш-тестовите, публикувани в интернет, наистина показват, че става въпрос за едно много здраво купе, което е така не само гаранция за сигурност на пътя, но и гаранция за стегнато окачване, гаранция за по-малко дефекти, тъй като знаете, по-малкото усукване на купето, по-голямата му здравина носят и по-малко проблеми с окачването на автомобила. Толкова за предния капак. Искам да поговорим малко за дизайна на колата. Това, което прави впечатление в началото, е един доста иновативен и леко завъртян дизайн. Така, едни по-обли фигури. Ако погледнем отзад, запазили са стила от Mazda, останали са верни на дизайна си. Дизайнът наистина е впечатляващ. Другото нещо, което впечатлява, е огромният багажник отзад. Кожата е винаги за предпочитане в интериора на автомобила. Знаете, често се близат, излиза се мръсни дрехи и така нататък и така нататък. Когато интериора е от плат, той много-много бързо се износва. Така че кожата винаги е добра инвестиция, особено когато е в такава хубава комбинация между бяло и черно. Време е да отидем при дилъра и да му зададем въпроси. И 275 конски сили. Кажи ни малко повече за този двигател. Как всъщност 2,2, ако това е с две турбини, не би ли трябвало така да е малко повече, тъй като тъй към 200 коне нещо? Ами, уникалното на този двигател е, че освен тези 175 конски сили, той е с 420 Нм въртящ момент. Но всъщност това, което го прави уникално, е степента на сгъстяване. Или тя е 14:1. Което е еквивалентно на степен на сгъстяване при бензинов агрегат. Твърде ниска е за дизелов агрегат. Съответно, това до голяма степен позволява тежестта на двигателя да бъде по-малка. Шумът също е доста минимизиран. Работа на двигателя е доста по-балансирана. Оттам също така идва този невероятен разход, нали, който за много клиент изглежда невероятен, но е напълно достижим. Тогава предлагам да се качим вътре и да си сложим 100 км в час на круиз контрола. Да. Да проверим колко ще покаже разхода. Добре. Тук пише 4,8. Смесен. Сега ще го проверим.
специално за този SkyActiv Body, аз четох в интернет, всъщност хората са направили вече в Америка, в института по безопасност на автомобилите, вече така са смачкали няколко Мазди. Оказва се, че тая кола има наистина над средното ниво за класа си. Има наистина много-много добра защита. SkyActiv Body всъщност е маркетинговото име на една така малко така стомана с по-високо съдържание на въглерод, доколкото аз успях да проверя. Това, което виждаме на дисплея, наистина са въпросните 4,8 литра, между другото. Падна на 3,7, но това според мен е, защото сме по наклончето надолу. Да предположим, че аз искам да си купя този автомобил. Кажи малко повече за опциите на изплащане. Какво се случва, когато примерно аз искам да си купя този автомобил, обаче нямам възможност да го платя веднага, искам да го закупя на изплащане. Какви са условията? Вариантите тук са чрез лизингово изплащане на автомобила с примерно минимална първоначална вноска в размер на 10%, максимален срок на изплащане 5 години и остатъчна стоеност минимална в размер на 5%. За тия 5 години колко пъти ще сменим маслото на колата? Това най-вече зависи от вас и колко управлявате автомобила. Колко най-често се случва при вас да те сменят? Сменяме, да речеме, горе-долу, ако човек минава по 50 000 км на година. Нормално ли е или? Да, имаме и такива клиенти. Сменят се маслото по изискване на производителя, се сменя на 20 000 км. Аз, понеже съм така по прагматичен българин, си правя сметката напред. Тоест, аз ще сменя маслото, да речем, два пъти в годината. Какво ми струва една смяна на масло на Мазда? Ами, тук при смяната на масло, възможно най-скъпия вариант, който е при този дизелов агрегат 2,2 литра, 175 конски сили, малкото обслужване е около 300 лева или първото, а голямото обслужване, което е всяко второ, е някъде около 500 лева. Влади, благодаря ти за това, за, как да кажа, това ревю. И ние обаче ще продължим да тържим нещата изкъсо и когато сме готови да тестваме реалните характеристики на тази Мазда, ще държим нашите зрители в течение. Така, това беше ревюто на нашият спортен, хубав седан Mazda 6 с дизеловият агрегат 2.2. Това, което се предполага, че ще е избора на българина. Един така леко по-спартански автомобил, но пък за сметка на това с един много впечатляващ агрегат. С една доста впечатляваща пестеливост в горивото и така доста добро представяне на пътя. Всичко това е проверено, но предстои да бъде допроверено от